Здравейте от мен, уважаеми зрители! Социалните мрежи, но и не само, напоследък станаха изключително популярни така наречените лайф коучове. Те твърдят, че могат да ви помогнат да се справяте по-добре с живота си. Някои от тях ви обещават 5 лесни стъпки към успеха или забогатяването, като за целта искат от вас скромна или не толкова скромна сума, която много хора са склонни да дадат. На какво се дължи тяхната популярност през 2024-та? Защо все повече българи се обръщат за помощ именно към тях? Предстои да разберем. В студиото при мен е психологът и психотерапевт Ангел Наков. Здравейте! Здравейте! Защо станаха толкова популярни в днешното общество хората, които продават лесни стъпки за успех, за самоусъвършенстване, така наречените лайф коучове, нали? Не всички от тях го правят, но много често съдържанието е упростено. Сега аз мога да предполагам само защо, но си мисля, че както във всяка друга сфера, комерциалното и това, което може да купим по възможно най-достъпния начин, така ни привлича с това, че е лесно. Тоест лесни са стъпките, лесни са правилата, по които да се движим през живота. И някак си ни е много сладко от някъде си намерим една рецепта или едно хапче отвънка, което да ни даде уни ориентири, които не можем да намерим сами. По този начин, разбира се, изнасям и отговорността навън. Тоест, не е нужно вече да търся в себе си, там има едни 5 правила за живеене. Разбира се, има и смислена литература за самопомощ и за мен това е литературата, която така ни помага да се замислим. По-скоро ни провокира да се търсим, а не ние да се откриваме някъде, етикетирайки себе си през съответната книга. Всъщност, отворени ли са хората у нас, според вашите наблюдения, към самопомощта? Защото аз, примерно, съм срещала доста трудности, когато се опитам да обясня на хора над определена възраст, че бих искала да отида на психолог, примерно, или на психотерапевт, да поговоря за някакви определени явления в живота ми. Но пък много от същите тези хора са склонни да дадат 500 лева за курс, който да ги научи, те да знам как да печелят лесно пари, как да станат успешни. Последните 5-10 години психотерапията като услуга, търсенето и скочи неимоверно много. И всъщност хората са изключително отворени, не като едно време, когато да отидеш при психолог или психотерапевт, значи нещо ти има, он е предразсъдък, нещо си болен, нещо не си наред. Разбира се, хората от едни по-стари поколения по-трудно търсят такава помощ и подкрепа, просто защото не са свикнали. Тя някакси е нещо, което те не разбират много често, но изобщо няма вече такова табу. А защо хората като че ли търсят по някакъв начин обмяната на тази самопомощ да става с парични средства? Нали? Едно е да прочетеш книга, но много от тези хора, за които аз визирам, го продават. Продават това знание под формата на такива курсове, които са достъпни най-често, по моите наблюдения, тях ги купуват хора, които или са доста млади, не толкова нахучиви, не толкова запознати с живота все още. Сега много зависи. Със сигурност има курсове, които са полезни, но ако правилно разбирам, говорим за тези, които са по-скоро с комерциална цел, т.е. Да ги приберат парите. Много така често информацията, аз съм си купувала примерно такъв курс, беше отдавна, за, как да кажа, подобряване на живота от един лайф коуч, който общо взето представляваше информация от интернет. Да, всъщност, нали, това е малко като ония лав с баницата. Нали? Въпросът е каква е причината да сме склонни да търсим такива лесни решения. Да. Всъщност, коя е причината да търсим лесното? Лесното е такова, едно малко по повърхността, ще ми мине бързо. Проблема обаче, когато се опитваме да разрешаваме сериозни личностови проблеми по този начин. Не те могат и да се задълбочат. Защото, ето, те ми казаха какво да правя, аз го правя, нищо не се променя при мен и после чувствам и провален, значи нещо в мен не е наред. Всъщност, трябва да си дадем ясна сметка, че няма правилен начин на живеене. Няма, никой не държи авторското право за това какъв трябва да бъде живота и поради тая причина, когато търсим такива курсове, добре да знаем защо го правим. Наистина ли смятаме, че така можем да свършим една съдържателна работа със себе си или не? Така че това е важното. Нямам представа защо. За мен, защото ние искаме живота ни да е лесен. Тоест, ето това е като концепцията за щастието. Ние искаме един постоянно щастлив и радостен живот, но той живота не е такъв.
Това не е... Да живеем на 100%. Няма 100%. Живота е живот. Понякога си тъжен, понякога си щастлив, понякога страдаш, понякога се случват събития като смърт на близък, които няма как да минеш лесно през тях. Те означават страдания. Това страдание учи в крайна сметка. Проблемът е, че ние наистина искаме да минем по лесния път. Но има ли все пак някакви универсални стъпки, колкото и противоречиво да звучи, защото ето, примерно, някои от тези неща, които съм чувала, всяка сутрин си оправя леглото, пия кафето си, докато не си гледаш телефона, четеш, примерно, вестник или си пуснеш някаква хубава музика. Тези неща универсални ли са? Могат ли да работят за всеки? Или пък има хора, които просто може да не си оправят леглото, може да си гледат сутринта телефона 2 часа и пак след това да са продуктивни? И всъщност има всякакви хора. И аз сега тук малко това е от сферата на дидактиката, да кажем. Нали, някаква педагогическа сфера. Аз много внимавам да не говоря така... Стъпки в... Ми да, в някакви клишета. Не защото има проблем с клишетата, обаче дисциплината за всеки е различно нещо. Сега, нали, въпроса трябва ли да имаме дисциплина? Ми естествено, хубаво да имаме някаква дисциплина. Mm-hmm. Там нататък как си организираме деня, в крайна сметка си е наша работа. Така че аз избягвам да давам такива определения. Дори на себе си смятам, че е малко арогантно и дори бих казал властово някой да смята, че може и сега да каже в 5 стъпки как да живееш по-добре. А има ли и някакъв ценз, който може би трябва да се изисква, ако ти продаваш определен опит? Защото има и такива хора, които без да имат никаква квалификация за да оказват нито финансова, нито психологическа помощ, го правят. Сега, по отношение на психологическата помощ, ако е такава, да, трябва човек да завърши психология, ако е психотерапевт, да завърши определена психотерапевтична. Мога ли да си купя курс за справяне с депресията от човек онлайн, примерно, и така да очаквам добри резултати? Не знам. Има всякакви случаи. Вероятно в някои от тях ще има и някакво подобрение. Но ще го кажа така. Има една поговорка: споделен проблем, половин проблем. Всъщност част от психотерапията и в споделянето. Дори и част от преодоляването на проблеми, не е нужно да е психотерапия, част от преодоляването на проблемите и да споделиш с приятел. Всъщност, така оставяйки само на ниво аз в себе си, без да си признавам проблемите, не мисля, че може да има сериозно подобрение. Какъв, въпреки че дали това би било контрапродуктивно на фона на целия разговор, но какъв съвет бихте дали на нашите зрители, ако искат по някакъв начин да се усъвършенстват, но не е задължително всички да имат финансовата възможност точно в този момент? Кое е нещото, което, върху което могат да наблегнат, започвайки от днес? Аз смятам, че най-важно е себепознанието. Оттам нататък, каквито и техники и стъпки да търсим и да предприемаме, ще знаем върху каква почва го правим. Тоест, има една много-много стара мъдрост: познай себе си. Да си мисля, че това е първата стъпка. Когато правя нещо, когато чувствам нещо, да видя каква е причината за него. Много ви благодаря за този разговор. Рефлексията върху нашите действия винаги е нещо положително, независимо по какви начини го правим. Като, разбира се, е хубаво те да бъдат и в съответствие с обществено приетите норми и да го правим по начин, по който не нарушаваме личното пространство на останалите.